Нищо, че не е с фотоапарата, ама как си де. Забравих! Не може да бъде. Да бе, се върнем да се влева за фотоапарат, нали? Не се върнем. Ясно. Стой, телефона върша. Колко е? Забуста ми си взема, чо? 55 минути мога да пиша. Уж. Свак. Изкачвай на мега реши. Йола, клип номер 1. Ай. Али бе! Върви си бе! Да върви 4 км от тука и накрая някаква огромна история. Джиро се надъхва. И Юсейн Болт, който се мара само когато е би жена си. Чакай бе! 4 км сега. Ако се покра? Утре няма му омръднем. Давай, ти имате още много. Благодаря. Ама ми бене. Ти преразмисли живота ми. О, човек. Мога да мъсна спокойно. Нали? Спокойно. Ако ще видяхте как ми каспично обезкуражи и ме отказва човек. Бобито изде. Може да ги открия. Крепост? Не, брат. То писам крепост. Бра. Не, човек. Дай на бъки. Чака, ходи ми накрая. Що би? Солетка. Ходи ми. Това бъде не сте живи. Моля, колко си брат. Ахам да рътаме. Ще го пусна пак после. Бе, ще слизаме надолу. Лайка букуци. Помага кяна. Не знае. Не, го бях по-здраво, да. О, си бърнеш. Но як под брат. И си, този дет напред беше уморения ули, какво прави? Аз бягах на горе, той дойде. Нали, някакво. Кончал джиджи, бе. Какво ти нови, нали, бия са се баш? Да. Какво се казва? Не на дръзки нам. 6 ден. Виж сапорта с лисен и ви си уйду. Не, tako не погледно. Не. Лошо ме. Помниш ги, бе? Помниш ги? Подай киловите там. Аз да подай някой кил. А дай преди едно в една и ми кипнахте на въде. Омага. Да, играхте. И тя ми беше някакъв пари, ще сги бариера хел. И пуската газонка. Аз се върнем. Сега отиваме да играем в футбол, като почнем пак ще почна. Като ще да са. Пак искам читат ми е там. Тъй, седнахме по черми, да ще играем. Видя ли? Я топката е там. Ти снимал ли е майка му? Да, аз почнах. Да, в стаята ни. Да. О, карах ми. Айде утре пак да скобати и да врика. Стреля мозъна! Това е там. Ай! Може да дойдем, ама с кола? Майка ще ме закара. Ще се ожени. Ясно. Кой са тебе, бе? Аз отпадах към 5 пъти, бе. Нищо, кой са си? Айде, 6, айде, ще играем. Да, сега ще гледат Роналдо и... Роналдо и сестра му. Давай, мечтай си. Бах, топката, човек. Моби, тази топка е по-добра от твоята. Реклама на Пума. Don't go there, don't fucking go there. Айде не тега униките, ден го подай ми, бе. Айде, подай. Видя какво е? Аз гледам само камерата. Ади, бе, пада. Ади, бе, джала. Аз се докосна с приятелска от мене.
Где ти пісня да го не бе? Non tocca a te. После пусна пак.